Отправяме се към залата, където се провежда парламентарната сесия. Това заседание. Да чуем какво ще заяви генералният секретар, прощавайте, на НАТО Йен Столтенберг. Много благодаря. Добро утро на всички. Господин министър-председател, министри, ваши превъзходителства, скъпи Михал Щерба, радвам се да те видя тук. И много хубаво, че съм пак в София да се срещна с парламентарната асамблея на НАТО. Както съм казал много пъти преди това, за мен е чест да се срещам с парламентаристи от целия алианс, защото знам, че в крайна сметка парламентите решават какво се прави в НАТО. Бюджета, ангажираността с колективната отбрана. Парламента представлява демократичните институции, които НАТО защитава. Приветствам тази възможност да кажа няколко думи за това къде се намираме ние в щаб-квартирата на НАТО и да се ангажирам с един въпрос на отговори и въпроси и отговори. Благодаря ви, че ме поканихте и позволите ми да започна да кажа, че съм присъствал на такива конференции и срещи в продължение на 10 години вече. И във всички тези срещи Швеция седи вече сред нас като пълноправен член на Алианса. Добре дошли на Швеция в Алианса. И винаги е много добре да мога да ги представям като генерален секретар на НАТО, но и също като норвежец. Това, което мога да направя сега, ще се опитам да не говоря твърде дълго, за да има време за въпросите и отговорите, но искам да кажа нещо за подготовката за срещата на върха на НАТО през юли, когато ще честваме 75-та годишнина на най-силния алианс в историята на човечеството НАТО. И аз ще направя това. Ние ще направим това в Вашингтон, ще честваме 75 годишнината и ще отчетем също така причината, поради която НАТО е толкова успешен алианс в историята. Отчасти това е, защото ние успяхме да се обединим, независимо от разликите. Но причината, поради която това е така, ние успяхме да се приспособим към един променящ се свят. И на срещата на върха във Вашингтон ние не само ще празнуваме, но и ще покажем, че НАТО се променя, НАТО реагира и се адаптира на променящия се свят. И сега живеем в един по-опасен свят и НАТО трябва да реагира на тази трудна обстановка на сигурността. Има три неща, които ще разгледаме на срещата на върха. Трябва да вземем важни решения и трябва да гарантираме, че всички реагираме на променещия се свят. И съвсем накратко ще ги спомена и след това ще бъда готов да отговарям въпроси по всички въпроси, които споменах в въпросите и отговори. Първо, на срещата на върха в Вашингтон, ние трябва да помним, че основната цел на НАТО не е да се бори срещу войната, а трябва да предотвратява войната и да гарантира мира, за да може да се гарантира, че атака на една държава ще предизвика отговор от целия алианс. И
целта на НАТО е мирът, предотвратяване на войната. И това се прави чрез възпиране и отбране. Сега имаме една агресивна Русия, която използва сила срещу съседи на НАТО, Украина, Грузия, Молдова, заплахите към тези страни, и трябва да направим много повече за възпирането и за отбраната. И ние правим точно това. Споразумяваме се за плановете за отбрана. И в Вашингтон ние трябва да покажем, че ние работим по тези планове. Плановете са важни, но планове без необходимите сили нямат никаква ценност. И в Вашингтон ние ще можем да демонстрираме на целия свят, на всички нас, че когато се съгласим, че са ни необходими повече сили, нови способности, всъщност ние да изпълняваме това. Добрите новини са, че ние виждаме, че нашите съюзници предоставят повече сили за НАТО. Те инвестират в нови модерни военни способности и увеличават готовността на нашите сили. И това се отразява в факта, че нашите съюзници инвестират повече. Вероятно знаете всичките тези числа, но ще ги повторя. Когато публикувахме подкрепата на НАТО за разходите, 18 от съюзниците инвестираха повече от 2% от тяхното БВП. Преди две години по-малко от 10 съюзници похарчиха повече от 2%. В 2014 година, когато ние поехме ангажимент към съюзниците да инвестираме 2% от БВП, само три държави изхарчиха 2%. А сега през февруари бяха 18 държави, след това се присъедини Швеция, може да добавите и Швеция, стават 19 държави, след това Норвегия съобщи през май, че ще отговорят на този ангажимент. Това са вече 20 държави. Аз проведох много хубав разговор с министър-председателя на Черна гора. Те ще постигнат тази цел, така че аз учавам. Сега няма да ви давам окончателните числа, но поне две трети от съюзниците ще изразходват 2% за отбрана до срещата на върха във Вашингтон. Това показва, че НАТО приема сериозно отбраната и нещата се подобряват вътре в Съюза. Така че първата цел ще бъде да отговорим на плановете, да ги изпълним с възможности, с поделянето на товара в разходите за отбрана. Имаме няколко месеца, но аз съм оптимист във връзка с възпирането и отбраната. Втората основна тема за срещата на върха във Вашингтон ще бъде Украйна. Ние видяхме атаката върху мола в Харков през уикенда с много жертви. И това е още един пример на бруталността на тази война и защо трябва тази война да спре, защо Русия трябва да спре да напада една суверенна държава. Това е недопустимо. Русия продължава да напада, да навлиза
в суверенна държава, което беше доказано от търговския център в Харков. Съюзниците от НАТО предоставиха безпрецедентна помощ на Украина. Аз съм благодарен за това, но необходимо е и хуманитарна и икономическа помощ. Когато говорим за военната помощ, почти само съюзниците на НАТО, 99% от помощта, от военната помощ е предоставена от НАТО. И това даде възможност на украинците да освободят 50% от територията, която Русия окупира в началото на войната. И трябва да помним къде започнахме през февруари 22 година. Тогава повечето експерти смятаха, че Русия ще контролира Киев след дни и след седмици и цяла Украина. Това не стана. Украинците, благодаря за водата, украинците с военната подкрепа на съюзниците от НАТО освободиха 50% от територията. Те успяха да потопят много от руските кораби в Черно море, отвориха коридор за експорт на зърното, нанесоха големи загуби на руските сили. Това са важни печалби и победи за украинските сили. А ние, съюзниците на НАТО, помогнахме за това с подкрепата си за Украина. Това са добрите новини. Проблемът е обаче, че през последните месеци не предоставихме на Украина онова, което обещахме. Съединените щати 6 месеца се договарят за новия пакет. Европейските съюзници, които обещаха 1 милион боеприпаси, не са предоставили сравними количества. И едва миналия месец, през април, министрите на отбраната на НАТО се срещнаха с президента Зеленски. Той каза за нуждата от системи като Patriot, освен Германия, която предостави една система Patriot, съюзниците не доставиха обещаното. Разбира се, тези несъответствия, тези забавяния в военната подкрепа имаха тежки последици на място. Тук не става дума за академични доводи. Ако не получат въздушна отбрана и доставките, които обещахме, ще бъде много трудно за украинците да защитават земята си. Те няма да могат да се справят на бойното поле и всичко това има своите последици. Именно това прави ситуацията на бойното поле трудна и ние виждаме последиците, виждаме въздушните удари, ракетните удари в Украина. И това е причината също така, поради защо е необходимо да се засили отбраната. Има вече изявление от няколко съюзници. 60 милиарда повече помощ има за Украина.
Но забавянията и недоставянето на обещаното допринесе за сериозни последици. Именно това е причината, поради която аз предложих на срещата на върха да се договорим за по-голяма роля на НАТО за предоставяне на помощ и обучение за Украина. Защото силно вярвам, че една по-силна институционална структура, ад-хок, съобщения са нещо добро, но всъщност на нас са ни необходими по-предвидими и по-големи помощи за Украина и мисля, че това ще бъде правилна идея. Съюзниците работят сега по това предложение и аз се надявам, че до срещата във Вашингтон ще се договорим за по-силна роля на НАТО за организирането, планирането и предоставянето на средства за Украина. Но за да може това да бъде истински ефективно, необходимо е не само по-добра организация, която води до по-голяма отчетност, прозрачност и предвидимост, необходимо е също така и по-дългосрочен финансов ангажимент. НАТО работи по този въпрос, не мога да ви кажа какъв ще бъде резултата, но всичките държави членки на НАТО трябва да се договорят и Украина би трябвало да има по-голяма предвидимост в планирането си, за да могат да бъдат сигурни, че ще разполагат с силите, които ще са им необходими, за да се защитят от Русия, а както и да възпрат по-нататъчна руска агресия. Това, което предложих за съюзниците и се надявам, че ще постигнем съгласие през юли, става дума за по-силна организация, по-силна роля на НАТО, за предоставяне, координиране на обучение, подкрепа и многогодишен финансов ангажимент за помощ. Ако постигнем това, ще имаме една по-здрава основа на подкрепата за Украина и също така ще имаме възможност да споделяме бремето на тази помощ. Разчитам на вашата помощ, защото това се нуждае, от това се нуждае Украина. Третата важна тема ще бъдат глобалните партньорства и по-специално партньорите ни от Азиатско-Тихоокеанския регион, Австралия, Япония. Сигурността не е регионална, тя е глобална. НАТО ще остане регионален съюз на Северна Америка и Европа, но този североатлантически регион е изправен пред заплахи и войната срещу Украина демонстрира това съвсем ясно, защото трябва да помните кой всъщност подкрепя войната на Русия в Украина. Най-важните доставчици и подкрепящи войната на Русия в Европа са държавите в Азия. Китай работи в военна режим на военна икономика, предоставя техника. Тя е най-важният търговски партньор. Китай не заклейни в никога руската инвазия на Украина, продължава да укрепва търговските си отношения с Русия и те предоставят 90% от микроикономиката, която Русия получава. Това е от Китай. И тези микропроцесори, тази микроелектроника с техника, която Русия използва, за да построява военни самолети и кораби, които използва срещу Украина. И тази икономическа помощ от страна на Китай
Без нея Русия не би могла да води войната срещу Украина по същия начин. Русия е много задължена на Пекин. Другия доставчик е Иран, дронове и изграждането на фабрика за дронове и е 1 милион боеприпаси се изпращат от Северна Корея към Русия. И това дава възможност на Иран и на Северна Корея да развият своята ракетна промишленост. И това виждаме в Украина. Виждаме колко е важна Азия и това ни напомня какво ще стане в Европа, какво ще стане в Азия. Китай и Русия са тоталитарни сили и все повече и повече се съюзяват, така че ние не трябва да разширяваме НАТО до Азиатско-Тихоокеанския регион, но трябва да работим с нашите партньори в този регион и приветстваме лидери, които сме поканили да присъстват на срещата на върха в Вашингтон за трети път. По този начин, като показваме, че ние разширяваме сътрудничеството си с тези държави, защото споделяме общи ценности, отворени демократични общества и единство. Това са трите основни теми за срещата във Вашингтон. Позволете ми да спомена, че когато ние обсъждаме партньорства, те са и отвъд Азиатско-Тихоокеанския регион. Ние получихме доклад от една експертна група, създадена преди няколко месеца за предизвикателствата и възможностите в юга, в Африка, в Близкия изток, за това как може да се работи повече по тези предизвикателства и възможности. Например, какво може да се направи в Ирак за борба срещу тероризма, за да не се върне ислямската държава, какво може да се направи в Тунис, в Мавритания, в залива и се водят преговори, обсъждания за това какво може да се прави с южните ни съседи. Партньорствата са важни за това, което прави НАТО. Но това са трите основни теми. Предвидимата подкрепа, глобалните партньорства на юг, в Европа, но не на последно място и в Азиатско-Тихоокеанския регион. И така ще приключа, като кажа, че ние живеем в един по-опасен свят, но НАТО стана по-силна. Ние живеем в свят, в който се води пълномащабна война в Европа, в Близкия изток. Има едно съперничество с Китай, Северна Корея и Русия. Необходимо е съюзниците от НАТО да бъдат по-сплотени. Никой не може да каже да със сигурност каква ще бъде следващата криза, но можем да кажем, че каквато и да е кризата, ние ще успеем да се справим, за да гарантираме безопасността на нашите държави, защото заедно ние сме 50% от икономическата мощ и от военната мощ на света, така че ние сме безопасни в един по-предвидим свят. Благодаря ви много. Очаквам с нетърпение въпросите и коментарите.